Признаха и титлата едва в Патрас 2007. Вървим напред. Александра Меркулова. Наистина да не повярваш на очите си. Това не е Кабаева от преди 5-6 години. Александра Меркулова, намерена в Москва. Новата любимка на госпожа Винер. А вчера Винер каза: аз се бях заклела малко да поседна спокойно и да не блъскам толкова много в залата. Няма как с това момиче, пак изглежда ще се върна. Явно е влязла под кожа. Кондакова 29. Всъщност тя е първата олимпийска шампионка за девойки.